Здравей, България! Обещахме ви включване на живо от Копривщица. Има ли опасност да паднат всички защити на градчето, така че видът, в който изглежда архитектурно-исторически резерват, да бъде нарушен от бетон или страховете са преувеличени? Има ли бизнес интерес, който променя устройствения план на Копривщица? Копривщица, архитектурно-исторически резерват, изключително красиво място. Едно от малкото непрезастроени, недокоснати от съвременното строителство и обемите на това строителство, типични за България. Има ли опасност съвсем да не изглежда така след години Копривщица? Защото, казва се, Общинския съвет е взел решение, с което е заличил статута му на архитектурно-исторически резерват. Твърди се, че това е заради бизнес интереси на местен мастит бизнесмен. Мария Милкова, на ход сега. Здравей! Добро утро, Мария! Добро утро от Копривщица. В ръцете си държа решението, с което Общинския съвет иска да отпадне статута на исторически резерват, тъй като Общинския съвет не е в правомощието му да решава дали ще отпадне или не. Това е решение за искане това да се случи. Също така, към това да отпаднат тези думи резерват, т.е. тази дума резерват, да отпадне и охранителната зона. Тоест, това е зоната, където има забрана за строителство и вие познавате като място, всъщност, където и в момента се намираме и къщите, които виждате около нас. Също така, цитирам още от решението, искат да се разширява града, жилищно и промишлено. Също така да се даде възможност да се възстанови ски писта, в промишлената зона да се строи над 15 метра, да има зали за конферентен туризъм, мото и АТВ писта. Всичко това е записано в решението на Общинския съвет. Това изплаши много хора, които си помислиха, че в крайна сметка такава, каквато е познавате Копривщица, ще изчезне. Дали това е така? Сега зад мен са всички страни на този спор. Най-напред отивам към председателя на Общинския съвет, господин Рашко Христов, и го питам директно. Защо взехте това решение и какво точно означава това? Основният въпрос на хората е, ще изчезне ли Копривщица такава, каквато е, и ще има ли строителство ново? Добро утро на вас и на вашите зрители. Повод за взимането на това решение е внесен общ устройствен план на община Копривщица, какъвто тя не е имала досега. В този общ устройствен план са залегнали тези и нормативи, които по наше лично мнение не са добри за града. И на тази база решението не е за отнемане на статут, а решението е да се извършат промени в общия устройствен план, които да бъдат внесени за ново разглеждане какво в общината. Какво означава това на практика? Тоест да отпадне тази дума резерват, означава ли, че тук ще може да се строи? Хората това се питат. Значи, никой не иска да отменя статута на град Копривщица. Ние го обичаме такъв какъвто е и ще го запазим във вида, в който е. Плана, който се предлага да се приеме, не дава възможност за развитие в зоните, където няма архитектурни ценности, да може града да се развива, защото последните 30 години той е подвластен на едно постановление от 71-а година, което, когато тогава е кръстен архитектурно-исторически резерват, постановление, което в момента е правен анахронизъм, постановление, което не дава никаква възможност града да се развива. А какво значи да се развива града? Тук има инвестиционен план за конферентен туризъм, за писти, да се строи над 15 метра. Всъщност, къде ще се строи това? Това би трябвало да се строи в новите зони, които би следвало да се предвидат в общия устройствен план. Извън... А искате да отпадне охранителната зона, където е забранено строителството? Охранителната зона е приета с протокол от 2008 година. Тя е много по-голяма от размера на самия град. Не е утвърдена от останалите министерства и тя не е правен факт. Да, ако... къде е тази... ще се строи ли в тази охранителна зона? Аз това искам да ви попитам, когато тя отпадне. Охранителната зона трябва да бъде тотално актуализирана. Какво ще рече това? Да се намали, да се разшири? Да бъде ревизирана спрямо интересите на града и нашите съграждани. Какви са интересите? Охранителната зона, нали, би следвало действително да опази груповите архитектурни ценности на нашия град и да бъде много добре прецизирана. Тук целият град, цялата строителна граница на града попада
в охранителна зона, което не позволява развитието на града. Преди 150 години е бил 12 000 жители, в края на 87 година е бил около 3200, в момента е 2200. Плана предвижда 2025 година града да остане 1500-1800 жители. Плана предвижда единственото разширение, което предвижда общи устройствен план, изготвен в този вид, разширяване на двата гробищни парка и нищо друго. Обвиняват ви, че това всъщност защитавате интереси на определен бизнесмен, той стои до нас. Значи, могат да ме обвиняват във всички грехове, дори в разпъването на Христос. Нека някой, който има интерес, който милее за Копривщица, да се запознае с цялата налична документация относно изготвянето на общия устройствен план, относно документацията... Въпросът е дали ще строите тук, дали ще се промени облика. Това се питат хората. Мисля, че го заявих изключително ясно и го заявявам още веднъж. Архитектурната ценност на Копривщица, ансамблите и всичко, което е в централната градска част и периферията, няма да бъде засегнато. Ние приемаме всички останали правила на този общ устройствен план, но искаме да бъдат предвидени нови зони, в които да може града да се развива. Ако погледнете една от точките, бих ви казал, една от точките, която е записана тук, е тази, че във връзка с приемането на Националния събор като недвижима културна ценност в ЮНЕСКО, зоната, в която се провежда този събор, ако се запази този общ устройствен план, няма да позволи тази зона по никакъв начин да бъде реабилитирана. Но нека да минем към господин Радослав Йовко. Вие сте бизнесмена с тези инвестиционни намерения, нали така? Значи, не знам дали съм бизнесмена с инвестиционните намерения, но знам, че съм човек, който никога и никъде не съм заявял, че искам облика на град Копривщица да бъде променен и го заявявам най-отговорно пред цяла България, която искате ли вие да строите всичко това, което е изброено вътре? Само ски да писта? Ще ви кажа. Аз съм първият човек, който ще се възпротива, ако облика на град Копривщица бъде под някаква форма разрушен. А къде искате да строите и какво? Ще строите ли високи сгради? Нещо, което този конкретно, който му обвинява господин кмета, не напразно един от псевдонимите му сред населението е лъжливото краварче, е, че не той, а аз държа да не се строи в охранителната зона, за което ви предоставям пред телевизията жалба, която съм му написал преди 2 години за обект, който е построен в охранителната зона. Аз съм се жалил да не се строи в охранителната зона, а той 2 години го защитава, като ходи при областната управителка, бившата областна управителка Русица Иванова, и защитава общинския съветник от БСП. Обвинявате него, че той строи в охранителната зона. Пред него, че той защитава тези, които строят в охранителната зона. Добре, сега ще дам думата на кмета, но ще се върнем и към вас. Чухте обвиненията на господин Йовков. Какво ще му отговорите? Добро утро на вас и на вашите зрители. Първо ще благодаря за интереса, който проявявате всички към Копривщица. Явно е, че Копривщица е легнала и лежи много добре в сърцата на всички българи. Но не рекаха ви лъжливото краварче, обвиняват ви... Няма нищо да оспорвам по отношение на обвиненията. На мен съвестта ми е чиста пред всички. Кой какво ме нарича, това си е за него... за негова сметка, и аз съм човек, който много твърдо ще заявя, че прави всичко възможно Копривщица да продължи да привлича с облика си, с архитектурата си гости от цял свят. Но вие казахте, че ще се загуби облика. Кое най-много ви притеснява и всъщност притесняват ли ви всъщност и бизнес интереси намесени в Общинския съвет? Не ме притесняват. Всички инвеститори, и вчера съм казал многократно, всички инвеститори са добре дошли в Копривщица. Но какво ви притеснява тогава? Притесняваме факта, че Общинския съвет е гласувал да отпадне като дефиниция архитектурно-историческия резерват. Добре, но какво означава това на практика? Това вече го казахме. Ще се строи или къде ще се строи? Може ли да обясним това? Това ме притеснява да не отпаднат някои забрани, които са залегнали в това решение на Министерски съвет, които
самата държава трябва да обръща по-сериозно внимание на... Какви забрани? Тоест има ли някъде място, където има опасност да бъде застроено и да изчезне като цяла облика на града? Не, облика на града в никакъв случай няма се допусне да изчезне. Аз нямам... Има ли такава опасност? Не знам, ако отпадне като дефиниция архитектурно на исторически резерват, мисля, че има опасност. Аз ще направя всичко възможно да го запазим. Градът е такъв какъвто е. Вие виждате, че е привлекателно место. Аз ще се върна към господин Йовко. Все пак, къде искате да строите? Отговорете ми на този въпрос. Единственото, което аз съм поискал и продължавам да го искаме, в нови устройствен план да бъдат предвидени подходящи зони, в които подходящи зони да се развиват туризма, спорта, културата и евентуално нови жилищни райони. Не съм поискал облика на град Коприщица под никаква форма да бъде нарушавана. Точно обратното. Искате да отпадне тогава да бъде архитектурен резерват? Което съм казал, че това нещо трябва да се облече в подходящото наименование и да се запази. Съм се възпротивил и единствено и само по думата резерват, защото казах, че ние не сме индианци, за да живеем в резерват. Трябва да бъде евентуално защитена територия, като архитектурен център, като исторически център. В никакъв случай статута на града да не бъде принизяван, но да бъде облечен в министерско постановление, което да е актуализирано. Съгласно... Пречи ли ви в момента на вашите инвестиции това, че е резерват? На мене нищо не ми пречи. Единственото, което ми пречи, е лъжите, които се изсипват по мой адрес и настройват гражданите на град Коприщица против хората, които искат да работят. След като свърши предаването, ви умолявам да ви заведа, да видите какви обекти се строят с разрешението на кмета и вие да прецените кой... Защо искате да отпадне и охранителната зона, където има забрана за строителство? Значи, ние казахме, не искаме да отпада нищо, искаме да бъде направено в подходящия вид. Какво значи да подходящ вид? В подходящия вид, че може ли да се строят подходящи сгради? Да се строят сгради, съобразени с архитектурата на град Коприщица, а не да бъдат правени измишльотини и да не бъдат правени нови сгради в тази част, която вие в момента заснемате, защото това тук е като нашия Ерусалим. И никой от нас тук никога не е казвал, че такова нещо трябва да се разваля. Това е най-голямия грях, който може да се направи. В този ред на мисли ви заявяваме, че ние искаме нови устройствен план, който ще бъде първи устройствен план на града, да бъде подходящ за развитието и подходящ за живеенето на хората и децата ни, които искаме да живеят тук. Само да дам думата и на представител на комисията от туризма, ще се строи ли и вас питам за последно в крайна сметка в Коприщица и ще бъде ли прието това решение? Решението ще бъде прието само при положение, че променим устройствения план. Ще се строи само в промишлените зони, центъра няма да се закача. Просто и защо не... Тези ски писти, АТВ, ще има ли ски писти тук? Искам и ски писта, искам и АТВ. Вие знаете ли, че много трудно се прави туризъм? Коприщица ще стане. Да, ние искаме ски писта. И господин кмета не е против, питайте го. Да, и е за АТВ, и за АТВ. Ние не сме против. Трябва да има ски писта. Ни ще стане с малко бетон или много бетон. Все пак бетон ще има в Коприщица, така ли? Има, но не, няма да е тук на площада. Ски писта... Моля ви за не спекулирайте. Значи, понеже акцента на предаването е дали ще има бетон в Коприщица, нека всички тук да заявим, че никой не иска да има този бетон, за който се представя. Говорим града да бъде запазен и няма да спрем да го повтаряме. В вида, в който му и да бъде все по-красив, а да се направи нещо, където му е подходящото място, съгласно закона. И никой не иска тук да се правят някакви пететажни блокове, триетажни. Всичко трябва да се прави в стила на град Коприщица и ние може да ви покажем какво сме направили в този стил. Да. Може ли на секунда? Само много бързо, последно изречение, наистина... Добре, искам да кажа, че проблемите на града не идват само с това. Ние нямаме канализация, нямаме вода. Да, това... И трудно да се прави туризъм. Тази ски писта би докарала нови инвеститори, ние бихме подобрили обекти си и би се дигнал стандарта и се запазил стандарта на живот и да запазим младите хора в Коприщица. Младите хора завършват училище и изчезват по София, Пловдив и чужбина. Да, това е... Чухте всички позиции. Това е от тук за сега от Коприщица. Благодарим ти, Мария Милкова.